На свалячите да им пуснем песен. Добре, да е хубаво, ти ще им пуснеш песен, ама ако дойдат пред моето студио, какво правим? Ако имам отговорността веднага. Добре, ще ти ги препращам на адрес лично, да знаеш. Благодаря ти за настроението, прекрасен ден. Добър ден. Чао. Дори една усмивка, Снимай го! Ема в момента те снимам с кола!